пътя към Върбово. На 3 км от Широка лъка се намира селото. Но е малко по-непосещавано, да не кажа въобще. Въпреки че има разни хора, които сега видяхте. Ето вече съм в село Върбово. Там виждам една стара къща. Там още една има надолу. Тук има коли, значи има хора. Тръгнахме по една черна отбивка, за да видим селото от високо, през разни храсти. Доста интересни къщи в района, старовремски, родопски. Тук е една съборена от времето. Ето тук още една къща. Тази е доста добре направена. Ето тук селото от високо. Целта е да видим откъде се стига до храма на селото. Не видяхме отбивка по пътя, но ще се помъчим да видим от високо. Малко по-нагоре още къщи. Ще покрива. Нямам да представя колко тежи един такъв камък. Обаче цялата къща е направена с такива камъни. Целият покрив. Ето и комина. Още една къща. Тук някога е кипял живот. А сега всичко е изоставено. В смисъл не е точно всичко, понеже има хора, които идват. Разминахме се с доста коли. И някои от къщите изглеждат реставрирани и запазени. Но други са в окаяно състояние. Това си е типично родопско село. Загушено в планината.
родопския стил на къщите. Тук обаче няма да стигнем до високо място за поглед. Или може би трябва да походим доста. Много приятно, стоянката е малко по-назад. А там става доста голямо хръсталясване. Но е проходимо за момента. Има пътечка. Още по-нагоре се изкачих. Вече на края на селото. То даже вече не се вижда надолу. За да погледна за манастира, къде може да бъде. Мисля, че го видяхме в началото, но ще се върнем след малко. Все пак не се стига всеки ден до тук, за да пропуснем тази възможност да разгледаме по-нагоре в селото. Ето, открих поглед към храма, там долу. Сега след малко ще отидем до него да го разгледаме отблизо. Тук вече съм в храма на село Върбово. Интересна камбанария, запазена от миналото. Ето го храма. Няма никой тук. Заключено е с катинари. Ами, това беше манастира на село Върбово и самото село Върбово. След малко тръгваме към село Солища, където ще бъде крайната точка за деня. Пътя към село Солища. Ето чешма има тук отново. Около 4 км от широка лъка. Не е много стръмно до момента, приятно, чист въздух, зелени борове. Какво друго трябва на човек. Ето го стоянката. Кара един от редките му случаи.
Пътя към село Солища. Ето, чешма има тук отново. Около 4 км от Широка лъка. Не е много стръмно до момента, приятно. Чист въздух, зелени борове. Какво друго трябва на човек? Ето го Стоянката. Кара един от редките му случаи. Направихме отклонение към село Стикъл. От пътя около 3 км. Вече сме минали един. И след малко ще го посетим и него. По последни данни, около 16 човека постоянно живеещи. Разбира се, лятото може би има по-голямо оживление. На 1440 метра над морска височина се намира това село. Направихме отклонение към село Стикъл. От пътя около 3 км. Вече сме минали един. И след малко ще го посетим и него. По последни данни, около 16 човека постоянно живеещи. Разбира се, лятото може би има по-голямо оживление. На 1440 метра над морска височина се намира това село. Стигнах до село Стикъл. След едно приятно и тонизиращо изкачване от около 4 км от Широка лъка до тук. По-точно 5 и нещо, понеже от табелата, където се разклонява за село Солища и Стикъл, е към 3 нещо. Така че да, към 5 км и половина. Сега ще направя обиколка из селото. Ще заснема и за вас да видите. Ето табелата, скрита. Чешма, добре направена.
Здравейте! Сега отивам към една панорамна гледка, както ми казаха местните жители. Горе виждам един кръст има. Поговорих с местните жители и станаха атракции на селото. Насъбраха се хора. Но ги разбирам. Тук на седянката няма какво друго да се прави. Вечерно време, то и хората не работят, които бяха тук, така че наистина бях атракция. Въздухът е много чист. Прохладно. 1400 метра на морска височина. Мисля, че около 20 градуса вече. Зимата не знам как е. Понеже пътя не беше много... В смисъл, той беше хубав, но доста нависоко. И предполагам, че при някой снег валеж доста се затруднява обстановката. Ето, високо там трябва гела да се вижда. Ето това, там ми казаха, че е връх Турбата. Ето натам е село Солища. Селото, което днес трябва да отидем и да нощуваме там. Някой човек, виличка на края на света, както се казва. Село Гела, нагоре, други върхове. Ето още по-хубава панорама. Родопът е в пълната си светлина. Отново. При повече желание, най-вероятно има някакъв път, който може директно да отиде в село Солища, а не да се връщам отново по асфалтовия път. Но той без това е спускане, така че за около 20-30 минути сме в селото. Вече съм в село Солища и се движа из главната улица, като ще разгледам селото и търся къщата, в която трябва да спим. Ето църква, доста добре направена и запазена най-вече. Нависоко има къщи.
Отново, както в повечето села, смесено е изоставено с изоставено с реставрирано. Някои къщи са запазени, обитавани, с други са изоставени. Кипява живот тук преди, но вече няма. Гайдаланд. Интересно. Хижа Перелик. Може би отутре ще мина от тук. Начало на трети ден. Тръгвам от село Солища. Посока отново широка лъка, но ще минем през Пампорово и оттам към Смолян. Понеже ми казаха, че е тук пътеката към хижа Перелик, както мислехме, е малко обрасла, непроходима. Щели сме набутаме много и затова ни посъветваха да се насочим към пътя, по който дойдохме. Но ни дадох съвет да не минаваме през прохода Превала, а просто към Пампорово. Ето един интересен паметник в село Солища на Тодор Стоянов Шишков. Гласи: Шишкова гайда, най-ясна, най-ясна, най-каматна. Едно време това не е било само инструмент за свирене, а за повечето хора тук дори начин на живот. А сега спускане от селото към главния път.